Какво става точно? Аз съм Рос и добре дошли в най-мазната игра The Binding of Isaac Rebirth. Така, миналия път почти бях стигнал до края, обаче се окъках. А те може да ми направят нещо, а? Може да ми направите нещо, да? Те като гъма нищо мога да направите, а? А, да, кажете ми, кажете ми. Така, добре, злато едно, в първата стая. Това е уникално. Добре, чест казвам, всеки път като играя тая игра много, много такава, много се хайпвам. Я да чая сега. Тук виждам, че има един камък. Е така ще направим, да вземем 4 боби и... Сърчица. Тъй като играта е мега яката, наистина имам чувство, че е по-добра от втората. А тея мухи... Бах, ти гледай ти мухи, човек! Айде бе! Оп! Ау, остави ме! Така. Да, в смисъл играта е много яка, много е разнообразна, да винаги ще са различни рънновете, опитите ми, така че това е якото. Тоест, тази игра, която сега ще играеш, ще е по-различна, в смисъл. За тези, които не знаят, давай не гавай зек, айде почвам от начало сега. Когато играете, играе сега, например, вижте нивото от първия клип. И ще видите, че първото ниво, на което съм сега, не е същото. Тъй като на случайен принцип се генерират и противниците ви. Така, сега тук ще използвам една бомба, само искам да проверя нещо. Аха, окей. Опа, защо го използвах това? Без искам влязох тук. Доколкото разбрах тук, айде ще се взема ключа. Е, тук се вкарват някакви донейшени, не като преди в първата част, където давате една стотинка и ви се пада някакъв предмет или някакъв шанс за предмет. Така, това е много тъпо. Череп. Cursed Skull. Ей, все още... Така, това ми казахте, че ми дава бомби. Браво! Мерси, че ме излагахте. Мерси, че ме излагахте. Дей се вика, жертвите си едно здраве, там за заповед здраве, за да убиете някой, предполагам. Окей, това беше първото ниво. Много тъпо. Все още не мога да свикне с това, че, например, като взимате някакви предмети, като кръстъкъл сега, например, или карти, не ви забавя изобщо, което е адски акото, адски акото. Така, първия бос. Монстро! Хайде, монстро! Между другото, за максимален кеф, гледайте клипа на 60 фрейма. Около това ще имам да го стрелям. Така, половината му свалих вече. Опа! Не така, моето момче. Come on! Come on! Айде, монстро! Време е да отидеш в пъкала! При майка ми! Отново ме оцели! Добре, той дари две сърца, тъй че е окей. Ооо, турбичка, я да видим кой има вътре? Yes, бе, човек. Между другото, пробвах да играя с филтър изключен, обаче се вижда доста по-гадно, съжалявам. Range up, така! Обхвата ми се увеличи. 48 hour energy. Дали... Окей. Това не трябва да бъдам. Беше безполезно. И това? Не, пюбърти! О, господи, подигнахме ми косми! Ще... Така, целта между другото ще превърти играта, ако стигна до майката и я убия. И искам да се смиря активния предмет, защото... Опа! Това е доста по-бързо, е. А! Как успя, бе? Опа! Да, докато свикна отново с играта, ще ми е нужно време явно. Аре. Да. Аре, бе! Така. Сега взимаме бомбичката, а тези по принцип... Има ли нещо в тях или... Съпро... О, гаден паяк! Мале!
Чай, първо мухите! Мухите! Мухата! А, добре. Ах, че си гадно! Ах, че си гадно! Как си добавили в играта, бе? Ох! Супер! Имаме и сърчице тук. Имаме и бомба там да използваме, ама няма. Окей, вече сме на по-здраве поне. В тези стаи по принцип мога да рискувам здравето си, за да не се падне някакъв предмет. О, тези мухи видели път, май не ги видяхме. Опа! Що в гръб, бе, моето момче? Що в гръб, бе? Така. Опа! Опа! Хайде, умирайте! Така, сега ще бъда предпазлив. Един по един. Един по един. Така. Да, вече от кантатка ще е лесно. То не, че толкова беше трудно до сега, де. А така. Измирайте всички. Имаш хора към голямата стая. Тук е долу на магазина, но нямам пари. А, не. О! Какво? О, човек! Вау! О, човек! Не мога да им свикна на тези! О, фак! Я взем тези пари. Аре, умри, бе! А, убихме ги, окей. От тук нататък стават лесни. Чай сега, това къде е? А, то умряло! Окей. Така. Те обаче пак мога ме ударят. И имаме ключ. Айде да не се клана в тази стая. Вау, защо не ме пуска? А, трябва да... Оф, съм купал. Така. Нека да се отървем от тези красиви акута. Така. Спайдър бейби. А, това не бяхме ли го взели миналия път? Там виждам още едно сърце, което е хубаво. О, не. Стига бе, човек. Защо пак това? Те я раждат. А, мри, бе. Майко, тук може да стане касапница. А, тези не ме атакуват. Ясно. Така, нека да те убием. Сега това ще роди прекрасни паячета. Така. Ето го първото паяче. Аре, бе! Така. Ами, айде ходим. War Junior. Да, знам, за сега няма много лопнати оръжия, за жалост. Може би само огъня, ама... Той беше огън... така е, оръжие с две остриета, така че... Хайде, мрете! Хайде, мученца! Оп! Точно пък сега решиш да се обърнеш посоката, бе! Гада! Вау, вече второ ниво, нямам оръжие, човек! Само... Обхвата ми увеличен, нищо друго. Така. Чакайте сега. Тук имаше назад едно сърчице, да си го взема, половинка. Да, аз защо не гледам за сини камъни? Сега някой беше казал, Рос гледай за сини камъни. И аз продължавам да не гледам. Те, има ли смисъл да ги проверявам всъщност? Добре. Няма че. Така. Каква е тази локва? Забавя ли ме? Не. О, мразик! Ау! А, то ме следва!
с моя рейндж няма как да стане, братле. Често ли е? А, че са досадни тези... А, добре, едното умря. Опа! Ей, докато гледам, майка ти, мри, бе. Така. Вау, пак нищо. Майко, оле-ле. Оле-ле. Стига, бе. Мале, забрал съм да играя, честно. А, ето го моето паяче, бе. Забрал съм да играя The Binding of Isaac. Да. О, мале, пак ще да... Така. Отново не ми трябва това. Мале, само две сърца имам, ужас. И ако не ти са Space Base, искам край. Я им тази дълга стая. О, не. А ти... Вау, това как го избягах, не знам. Избегне. Аре, едно дом да я. А! Айде, паяче. Учи, две паячета. Супер. Така. Тези май само настрани мога да стрелят. Аре! Опа! Така, значи знаете какво си мисля. А, дали би да е заради Cursed Skull? Да не ми се пада нищо. Май, трябва да го сменя. То нямаше някакво копче, с което да... Махам предметите да падат. Така, май, заради това ще се окаже, че... Окей, разгледахме дясната зона, да извиня се тук какво има. Тук трябва да жертвам. Те може да се разбият. Йее! Заслужаваш се. Така, най-сетне нещо хубаво това ниво. Не. Аре, мрете, бе. Така. Роз, защо не качеш Майнкрафт, Роз? Ето за това. Айде. Прибиме тощо. Така. Така, това... Вие бихте ли го вземе? Пробваме. Fly Hive. Не съм сигурен какво беше това. Айде! Я ви, кое е това? Това е като... Аха. Добре. Не да влезем тук. Better Pills. О, това е супер! О, аз съм 3 сърца и половина! Yeah! Добре. Така, това го оставихме тук. Не искам повече да го виждам. О, ужас. А, това не е ли дето? А, да, точно това е. Дето се мята към тебе. Много го мразя това. Особено като нямате никаква скорост. Така. Най-добре е така да... Едното уче ела. Вижте как обаче в последния момент тръгва на другата посока коперето. Сега ще тръгне... Ах, добре. Е, ще минем нивото! Супер!
Така. Еее! Вече имаме доста по-голям рейндж. Офат. Така, я, колко е всъщност това? Само 3. Така, имаме аркада в дясно. Интересна стая. О, не, не. Оха, ко правите се? Що толкова бързо стреляте? Вау! Те съм един от най-гадните вече. Официално. Имаме си паечета, паечета, паечета. О, не. Моля се, паече. Добре, бе, защо? Защо не ги стреляте, бе? Така, не. Пивърти. Пивърти, хубаво ли беше? О, не. Вау, този кърт скъл. Трябва да го махна. Айде. Това си направо загрявка за гадния бос. Е, стига. Ай, бягайте, че ми пречите. Ама тук вижте, като ги ударите и по някакъв начин падат. Това бе хубаво да го знам. Така, има един жесток избор пред вас сега. Накъде? Наляво или надясно? Телепилс, това не ми... Оле-ле... Какво да правя в тази зала, е? Де, аз нямам никаква щета, разбирате ли? Поне да имах някаква щета, де, аз знам да мога да се защитавам. Гледай какво става, човек! Айде, умрях. Не мога повярвам, че съм все още жив. Така, Lucky Food. Yes, това го знам поне. Аре, дай някакво сърце, бе, човек. Ужас. Айде. Така, поне ми е голям обхвата. И ще ги бия от разстояние, да не стават гафове. Така, тук е малко по-различно. Така. Мри. Така. Ох, моля ти се да има... О, браво, бе! Мале, въобще не ми върви тази игра. Айде, тук го ядох. Не! О, не! Стига, бе, човек! Моля се! И пак не успях да ги убия! Край, това беше. Моля се да ги убия и сърце да имам. Страх ме! Добре, остана само това. Поле няма голям рейндж. Майко и пак няма такова. Не се баш, как да... Айде! Една грешна стъпка и край. Така. Добре. Ще имаме малко защита сега. О, добре. Тук. Аре бе, Lucky Food. Браво, бе! Браво, бе! Знаете ли какво? Тук ще ги вкарам. А, засе... Майко, заби!
Така. Добре. Искам да отида в ная зала на... Аз тук ли? Ааа, защо е? Така, ох, този път успях. Опа. Ами... Оп! Не! О, не! Така, там е края на нивото. Само че... Не е оферта да отивам сега, май. Кошкайте. Не, тук има още едно. Да видим дали ще намеря смъртта си. Да. Що бе? Що влязах тази стая, бе, Рос? А, добре, добре. Ай, молите се сръчи си, иначе няма как да оцеляя при боса. Аз при старите босове как се издъних. Я видим какво е. Ааа, не! Аз не ги знам картите, да то се тази. Докато ги науча сега... Добре, ай хора, мисля, че... О, добре, махнах Cursed Skull, чудесно! А Missing Page, между другото, е хубаво, май. Я, тук случайно, може ли да ми се паде нещо? Аз имам шанс, че... А, чакай, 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 чакай! Я, добим тука. Айде, и тука няма зала. Няма с кой се бием, чъп. О, това е един път, оцели ли ме край, човек? Край? В смисъл, което и да ме оцели. Аз с този демидж... О, фак, фак, уу! Не, о, малкото ме оцели, за мой късмет. Така, на... Добре, вече, защо? А, добре, уби си ги. Аре бе. Що? Що нямаме една бомба още? О, ес! Ес! Да вземем сърцата първо. Ааа, какъв кеф. Добре, Spirit plus David Jump. Айде, я да видим оферт. Накъде? Така, можем да скочим сделка с дявола. Едно сърчице за той. И едно сърчице за това. Айде. Вече си имам приятелчета. Така. Добре. Стигнахме до предпоследното ниво. Мисля, че до тук стигнахме на лепът. О, мале, как ме стресна! Тук. Ще използвам лайната за... Чай се, това... А, това няма се засилва към мен. А, и тя ще се засилва... Виж ги, виж ги са отвратителни, виж ги, бе. А, така. Добре, мисля, че се заслужаваше сделката с дявола. Супер!
ще те убием. Така. И ти. Така. Дали този път ще успея? Само две сърчица имам, мале. Май сгреших. Късно ли? Не видях, че съм в такава зала. Това обаче много кеф как осветява цялата стая. Айде. О, те много ги мразя, човек, ама много ги мразя. Много са отвратителни, особено когато са много. Бре, хуч съм бърз поне. Оставете ги другите работи. Так. Ау! Тотално не си заслужаваш тази стая. Оп! Не! Как ще бъде толкова тъпо? О, добре. Съл, това беше. Това е път, втория ми опит. Още не мога да превърти играта. Предполагам, че следващия път вече ще стане наистина. Мисля, че кръстът къл не ми даде възможност да я превъртя, тъй като докато явно го имате като предмет, явно не ви дава хубави... Не ви се падат хубави неща, защото аз не видях нито едно хубаво нещо. Но съм Lucky Food. Ами, добре, това беше. Ще продължим следващия път и... Хоп! Супер! Така. Истинският е, започва сега. Трябва да се върна.